Браво, бабе! Иване, дръж ми очилата да снима малката, де. Айде, де. Дай една усмивка за баба ти да пратим снимка. Айде. Айде да изпачи гърди малко, да усмихни се, какво си начумерила такава. Браво! Супер си! Да, моята Анастасия завършва и там онова момиче с най-хубавата и най-скъпата рокля, да. Петя, здравей! И твоята ли завършва? Мислех, че останала в същия клас. Ама и на твоето момиче роклята не е зле, да не сте теглили кредит. Не сте. Анастасия, и аз се завъртили леля ти Петя да види какво е рокля за 5000 лева. Завърти се! Анастасия, не си настъпвай роклята, момиченце! Нашето момиче има пълна шестица, ще следва право в София. Вашата хвана ли четворка изобщо? Анастасия, ела тук, леля ти Петя иска да се снима с теб. Как да не искаш? Искаш.